Здравейте, врачани от цяла България. Намираме се днес на книжния базар в град Враца, в центъра. Всяка година се провежда този празник на книгата, където всички автори и издателства представят своята продукция, срещат се с читателите, дават автографи на своите книги и с удоволствие днес сме на масата на нашия издател, уважаваният БГ Принт Враца, със собственик Фьодор Цеков. Тук са моите колеги от Клуба на дейците на културата, от Конфедерацията на българските писатели Клон Враца, от Клуб Арфа и носим книги на някои от нашите колеги от други места в България, които нямат възможност да присъстват и чакаме нашите почитатели да се видим, да си поговорим, да им представим новите си книги и да се поздравим. Ето го известният Цветан Дочев, дядо Скръц. Той може да каже няколко думи. За кое? За базара. Базара, както винаги, е много интересен, има много предлагания. Не са кебабчета и дирни, все пак че много хора и приятели ще видим и така. Подкрепям тази инициатива и то във Враца. Много хубава инициатива и дай Боже да продължи. Все така има не само това, което виждате, но има много интересни неща. И успех на колегите и пишещите хора, някой ме питат дали не съм много човек, като пише, той е по-добър и все нещо ще научим. А пък и времето ще покаже добре, зле, но не е толкова лошо, че има повече автори. Сега, човек и 10 човека да има почитатели, пак е добре. Все за добро е. И така. Най-много ти харесва? Та на Баница, село с богатата история, старите родове ми харесват. Да. Така, а защо ти харесват най-много? Защото има всеки... Да. Ми харесва ми, защото самото село Баница има стари родове, които имам някои от тях познати такива. Да. Които са много добри хора. Вероятно корена ви от Баница? Да. От кой род сте? От Сиракови. Да, какво е известен вашия род? С музиката. Некога са свирили. Музикалната фамилия на Баница, Сиракови, да. А вие свирите ли на нещо? Преди съм попитал да свира на тромпет, съм свирил, на акордеон съм свирил. Да. Малко съм свирил. А къде учите? В кое училище? Козма Тричков уча. Да, кой клас? Последна година 12-ти клас. А какво мислите да следвате? Следвам с икономика, искам да следвам в УНСС в София. Добре, пожелавам успех. Благодаря. Това за храма кога е строена? Да, цялата история на църквата. Ти ще видиш, има много хубави снимки на иконите, на вътрешната уредба. Имаше вижте колко се наваля, не знам, не. А това новата ви книга? Днеска сме... 27. 27.9.2020 година. Новата ще бъде до година по случай моята годишнина. Добре. Да, ще се обада непременно да дойдеш и на представянето. До година чак? До година, да. Още не съм я направила. Добре. Живи здрави, ще дойда до година и ще гледам. Добре, всичко добро. А вие, госпожо, коя книга си харесахте? Поезия, проза? Поезия харесвам, да, много харесвам. Добре, тази ли? Това е поезията. Това е автентичен хумор, това е речник на говора в Баница, историята на църквата, история на селото, старите родове. Тук съм с автор в сборника на Козлодуй. Добър ден. Тоест това са думи, които се използват в Да, те са използвани в миналото. Сега вече, както в много села... Ама не е ли останало нещо? Да, някои думи са останали, някои са останали, но така са говорили нашите предци и затова така е озаглавена книгата, така говориха предците. Летошен, Левтерен. Да.
Изотзаде. Да. Интересни англичани. Има сножка, има отзаран, има отдевешка. Изчушквам. Чакай, какво изчушквам? Чушкам грах. Изпъждам, изгон. В смисъл как чушкам грах. Чушкам, значи да те отстраня, да те изгоня. Да. Жеглу. Да. Ударението при нас е малко по-друго. Аз си светът имате за България. Да. Нали? Вие сте автора, не бъркам. Аз съм автора, отзад има снимка. Да. Моя мъничка, горда страна, ти за мен си безкрайно голяма. Ти си в делата на моя баща, в усмивката топла на мам. Много е красиво. То е писано, когато съм се родила. Ами да. Страхотно. Писано много, да. Има и любовна лирика, има и хумор в стихове. Много е красиво. Оформлението на Емилия Ралчева. Заповядайте. Много ви благодаря. И аз благодаря. Пожелавам ви успех. Благодаря. Всичко добро и на вас. Да. Хубав ден желая. Тие двете ли? Не, тази. Само тази, добре. Така, айде си с автографче. В моята книга има убитите във войните. Има ли ги? Да, има ги убитите добре, във това ми е войните. важно. Душата ми е хармония с душата си Русия. Безмолвен сян в улиците и водите. Разлива се, сияе и звъни. Ръце, тела, усмивки и почивки. Безмолвен хим с мелодия и нежна. Опиянявам със своя зов. И всяка вечер полунежна. Аз преоткривам те. Аз ти хубаво. Много хубаво. Много се радвам, че базара започна много добре за нас. Има голям интерес към книгите, което е голямо удоволствие за нас авторите. Интересуват се и от поезия, и от проза, от краеведски изследвания, от всичко, което сме изложили. Купуват за подаръци, купуват за семействата, за децата си, което е много хубаво. Много сме радостни всички автори на тази маса. Това е майстор Куман, който имам удоволствието да го познавам. Направи много за Враца. В една от книгите съм описал негови интересни случки, образи врачански, омрази, защото той вече е натурализиран врачанин. Само където говори меко, не ще този омраз. Много интересни случки има за него. Даже една цяла книга съм посветил на него и на това, което направи за Враца наистина. И така за нас е шанс да имаме такъв човек и такъв велик пустиняк, защото пустиняк, знаете, че може да е и положително. Приятел, като кажеш пустиняк и не се сърди, това ще е положително. Те така. Наистина за нас е, че ни посети на базара. И тази кошница ще напълни след малко с книги. Значи, тук тия приятели ми викат, майсторе, ти вчера дойде, стана по-пустиняк от нас. И значи прихващам. Сега говора не прихващам, ама пустинящините си ги прихващам. Сме една група старци разбойници. Книгата е нещо свещено. За мен това е нещо, което ще остане. Дискове, такива съвременни работи, така или иначе се износват, книгата не се износва. Тя винаги държи историята, държи някаква истина, която е публикувана
в нея. И още един майстор, който ми е направил автопортрет. Да коригирам дедо Скръца, човека, който е емблема за Враца, заедно с Куман Жеков, защото думата пустиняк произлиза от думата пустинно служител. Това са ония будители, които са създали българщината, възвърнали са българщината и във Враца е имплантирана думата пустиняк като дума, която се изразява с уважение, а не да обиждаме хората с думата пустиняци. Господин Огнян Пещиков, Баце, най-оригиналният представител на Клуба на дейците на културата във Враца, известен в цяла България. А вече и по света. И по света. С най-голямо удоволствие искам да ви представя моите приятели от град Козлодуй, Роси Савова и Сашо Савов. Благодарим за поканата да присъстваме на щанда на издателство БГ Принт, които са издатели на по-голямата част от нашите сборници на литературен клуб Нашето слово Козлодуй. Аз пък ви благодаря за доверието, което казахте към нас. Пожелавам ви все така дразновение, упорство, ако щете, нали? И винаги да бъдете усмихнати, както сте, винаги да сте позитивни. Добре дошли! Много благодаря! Опита показва, че това е най-коректното издателство от всички, които сме посещавали и познаваме. Така че ще продължим с тях. Благодаря ви за доверието още веднъж. Фьодор Цеков и БГ Принт. Благодаря ви за поздула. Ползата е, че ни вдъхновяват нас, творците, да продължаваме да пишем. А вероятно, те чувстват удоволствие от нашето творчество и това е нашето най-голямо признание. Това, което кажат читателите за нашето творчество.